Правим втора част. Хора, аз го минах. Това е втора част, ако знаете. Ето полицая с D. Ето го. Бързо заминаваме. Не искам да снимам видео, ама трябва да снимам. Абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала, ако не слагате едни големи лайкови, майко. Нали викате, че няма да прави видео? Не викате, бе. Ей! Моите са ученици. Ако гледате моите са ученици, не знам кой гледа. Един голям лайк, няма да говоря за вас. Да. Хора, Не знам кой гледа. Който гледа. Не ме интересува. Но напълне се абонирайте за канала. Хората най-трудното на мене. И на мене. Малко ми е трудно. Да, сега взимаш такова. Айде, пиеш. И сега много хора гледайте колко бързо е. Омага. Гледайте само, гледайте. Това ми е най-трудното на света, Теди. Хора, аз си казвам, това ми е най-трудното. Аз това направо не можах да го мина. Само до това го минах. Това, дето прави. Мълчи, ма! Ще паднеш. Няма, кой ти каза? Видя ли? Бързо го минахте, хора. Аз казвам. Хора, и аз имам Roblox. Аз бързо го минах. И Вета хич не го мина бързо. 5 часа я чакам. Да го мина той нещо. Ма не ли Ивето? Дето се пардиш. Да. Хора, вижте как написах Ивета. Чакай сега да я намерите, хора. Хора, тя има 171 приятеля. Къде си ти магъс? Не знам. Не съм този хора, аз съм с една коса. И си видите как ти я написах аз. Чакай само да я намеря. Ако е на друг начин? Хора, гледайте ли? Майко ти, доста приятеля имаш. Трябва да ги изтрам. Защо? Защото... Аз мислех, че съм тоя хора. Близо сме, хора, Близо сме. Ето ма. Изчакай, хора, ако искате да ме напишете в Roblox. Чакай, защото излезих, ма. Май гад. Хора, ако искате да ми напишете в Roblox, и сега ще видите, защото без да иска го натисна. Сори, хора. Но тук сега ще видите. Аз казвам Слави Диклашърс. Аз се казвам Слави Диклашърс се казвам. Така да ти свети. Не трябва, иска напред така. Молята. Как да направя? Ето с моята гади хора, да знаете. Кой каза ти? Гаджи. Ама, знаеш колко е? Ето гаджи ми. Да. Един път. Хора. Чакай. Ето ма. Казвам се Слави Диклашърс. Видя ли? 29, 39 и после пишете 3. Хора, моята приятелка се включи. Не знам. И после пишете Пума на английски. Напред далеч, майки. Ето. Виж така. Стани и напред. Дайте ми тук стабата. Ма тези цялото трябва да го мениш. Ако каритва тя? Аз не знам дали си го минам цялото, хора. Но поне да направим друг част. Хора, аз снимам, а тя играе. Ето. Свети ли ти много? Хора, той малко ми е трудно, много маничко. Така. Не беше приготвена. Хора, умре. Скачаме, хора, Защо скачаш? Да бъде по-бързо. Ще да падне всеки момент.
Хора, сега дигам се по стълбите. Мина ли го? Да. О, браво. Сега тук много леко скачаме. Ивета не може да го мине той нещо 5 часа. Или така, Ивета? Това грам не съм го минала да ти кажа. Колко? Нищо не знам. Той лесно маивки. На тебе няма ти бъде лесно, ще бъде трудно. Защото имаш такъв таблет. Много съм бавна на моя таблет. И сега взема на ръце. Наистина на Брункевен. Да. И имам и... Хора, после като свърши това видео, ще играя на Брункевен. Не съм етапен, ще играем, чули? Хора, мога да снимам още много частове. Когато си искате, напишете в коментарите долу. Долу в коментарите пишете каква игра искате да играем с моята братчетка Тери. Каквото игра искате, ще играем. Аз съм мастер на Roblox. Топа, хора, топа. Аз съм мастер на Roblox. Аз нищо не знам на Roblox, тя много знае. Ей, пак почина. У нас лилавото лице, тя специално ма бутна. Наистина, хора, най-специално е бутна, не знам. Така ли беше, не видяхме. Хора, да знаете, аз гледам в таблета, не гледам в нейния таблет. Гледаш ма все пак. Ивета, ма не го минеш, аз да снимам. Добре, хора, аз ще го мина, снимайте. Ама гледай в таблета. Гледайте, хора. Чакай, айде бе. Хора, Ивета почина. И пак, Боже Господи, що бях надали. Ама снимай, ма! Седи, снимай, не те си ли гледай. Ето някаква коса е тази, дето ма бутна. О, хора, за малко. Давай! Дай да го мина, хора. Не, изчакай, аз ще го мина. Аз си казвам сега, никога няма да умра. Кой ти каза, Ивето? Айде, снимай, не дей. Да. Кой каза? Аз казах, дай. Да! Да, ти е много сложно. Хора, вижте, мастер-клас. Мастер-клас. Айде мастер-клас, идвай. Хора, тя видеа за вас ги правим. За малко хора. Наистина. И сега какво трябва да правиш? Ана, аз това не го забелязах, хора. Хората и най-ми е лесното и любимо. Защо? Защото трябва навсякъде да скачаш. Хора, тук тискаме. Като сега минаваме тук. Скачаме. Не, чакайте, хора. Обърка съм, И тук има още едно. Добре, хора. Не иде падай, моля се. Що? Спадна? Ще гръмна. Що? Защото пак трябва от начало да го направиш. Как? Не. Ана, дама, обърках. Само То спуша, какво прави? Ето, хора, минавам. Вижте. Видя ли, защото аз съм мастер-клас? Наистина, знай тайните! Хора, ако искате, пишете в коментарите. Има в Брункевен една тайна, ако искате да ви покажем. Много е яка. Като не знаеш... Хора, извинявайте, не мога да я покажем. Ивета. Ама ще я намерим все пак. Някой ден мога да я намерим. И си снимаме като хора, не я знаете. Хора, мисля да свършваме. Но първо се абонирайте за лайка.
Първо се абонирайте за канала да я за лайка. И служете по един голям лайк, нали? Да, и стои как. Да. На кампанката това не мога да го кажа.